Така, здравейте, аз съм Персифона и сега ще ви разкажа нещо и моята сестра Мялоди. Мялоди, къде си? Ела тук веднага. Добре. Здравейте, ние сме сестрите котки и сме готини. Банан. Такъв. Ти млъквай там. Мръзна ми от теб. Чакайте де, хора! Здравейте, аз съм Торито. Значи, ние сме най-готините в училище. Обичам да грабвам крел. Има вкусен обяд. И не банан. Стига си викала, не банан. Какво? Не ме обвинявай, забавно е. Момичета, стига сте се карали. Нямам търпение да дойде коня. Какво? Коня? Вие сте технически невежи. Какво означава това? Зарежи. Просто ужас. Бошки, не мога да ви търпя повече. Персифона, млъквай. Ето го и превезът ми. Хайде, конче. Той и ни оставяш? Ми да, що не? Ди! И сега останахме ние двете. Сега трябва да ходя на педикюр. Ама сериозно? Добре. Сега ще викна Катрин. Момент само. Ай!